Превантивно-информационен център започна своята информационна акция «Жените и зависимостите». Целта на кампанията е да се привлече вниманието към обезпокоителния и тревожен факт, свързан с увеличена употреба и злоупотреба с алкохол и други психоактивни вещества, както и насилието над жени. Идеята – да се информира за сериозността на проблема с зависимостите при жените, както и получаването на подкрепа за неговото преодоляване. Това бе и повода днес доброволците от Младежки доброволчески клуб «Дарители на надежда» да представят флашмоб на благовещение, смисъл и любов за жената и майката до нас. Те изразиха своята съпричастност към дамите с подобен проблем и като лястовиците от народното поверие, носещи благата вест, за пролетта донесоха надеждата, че за всяка рана има лек.